Представи си компютър, който може да бъде 1 и 0 едновременно. Или по-просто казано, котка, която е жива и мъртва. По-скоро не знам дали е по-просто казано, но схванахте идеята. Добре дошъл в света на квантовия компютър, където физиката се държи така, сякаш е пило кафе от 6 измерения. Здравейте, добре дошли, ние сме Productivity Creative, накратко PC. В това клипче ще разгърнем темата за квантовите компютри, как точно работят и къде се използват. А сега, нека се мятаме към клипчето. Сега ще започнем като обясним какво е компютърът в основата си. Компютърът мисли с битове 1 или 0. Това е като милиони малки ключове, включени 1 или изключени 0. Всичко като текст, снимки, музика се кодира с тях. Но когато задачите станат прекалено сложни, например да се моделира молекула, класическите компютри достигат лимита си. А какво всъщност са квантовите компютри? Квантовите компютри използват кубити, не битове. Кубитите могат да бъдат 1 и 0 едновременно. Това се нарича суперпозиция. Например, когато хвърлим монета във въздуха, още не знаем дали е ези или тора. Това дава рязко повишаване на изчислителната мощ. Един кубит е равно на 2 състояния, 2 кубита на 4 състояния и 3 кубита на 8 и така нататък. Какво е квантовото преплитане? Това са два кубита, които могат да се свързват независимо от разстоянието между тях. Ако промениш единия, другият се променя моментално. Това позволява координирани състояния, които класическите компютри не могат да постигнат. Представи си два магически зара. Завъртиш единия и другия също се завърта автоматично. Представи си, че търсиш парола от 10 знака. Класическият компютър ще се опита да я отгадне една по една, а квантовият тества всички възможности наведнъж. Сякаш имаш хиляди теб, мислещи едновременно. Квантовите компютри се използват в медицината и химията, моделират молекули и откриват нови лекарства. Оптимизация като логистика, маршрути и финанси. Също така изкуственият интелект ускорява обучението на AI моделите. И да не забравяме криптографията. Могат да разбият класически защити и да създават нови. Но не се тревожи, за сега не могат да разбият паролата ти в Gmail. Предполагам се чудите дали тези машини имат предизвикателства. Ами всъщност да, имат. Много са нестабилни, кубитите губят информация лесно. Работят при температура близка до абсолютната нула, а именно минус 273 градуса. Има шум и грешки, които трябва да се коригират. В днешни дни имаме прототипи, не масови машини, но прогресът е бърз. Но все пак има някой, който ги прави. А това са Google, първото квантово превъзходство през 2019 година, IBM, Microsoft, Intel и D-Wave работят върху различни квантови архитектури и да не забравяме квантовия облак, който може да тестваш точно ти като квантов алгоритъм онлайн. Естествено, ако знаеш как. А кога ще ги видим в реалният свят? Ами, още не можем да играем Minecraft на квантов компютър, но приблизително в следващите 10-20 години големи компании, фармации, научни изчисления ще ги използват. И е много важно да отбележим, че те няма да заместят класическите компютри. Те ще ги допълнят и ще променят света по начини, които дори не си представяме. Ако днес успя да научиш какво е суперпозиция, преплитане и кубит, значи вече знаеш повече от 90% от хората. Не забравяй да се абонираш за нашия канал, да харесваш това клипче, в описанието ще има линк за WinTextUp и за нашия Discord. Не забравяй да ни чакаш тук следващата седмица, където ще говорим за още по-интересни клипчета. Чао, чао!